Господин Стоянов, така вече от началото на кампанията измина доста време. Всеки ден сте сред хората в целия регион. Какво научихте от тези срещи? Какви са проблемите, които най-често ви споделяте? Научих страшно много за проблемите в региона, но те не са по-различни от проблемите в страната. Имах страшно много срещи в малки села, в малките общини, в областния град Хасково, в Димитровград. Общо взето въпросите се съсредоточават към проблемите, които са свързани с ежедневието на хората. И като се започне здравеопазване, това, че имаме проблеми с джипитата. В общини като Хасково и Ивайловград имат по 2 джипита, което е крайно недостатъчно и тези хора са на възраст, те са предпенсионна възраст и трябва да се мисли за млади хора, които да влезат в района и да могат да обслужват нашето население. Проблеми има с водата навсякъде. В малко различни ми споделиха, че от 1 година нямат вода. Проблеми има там, където има водата, с качеството на водата. Говорим и за уран, говорим за манган. Включително и родния ми град, Свиленград, има проблеми с водата, с манган. Проблеми с чистотата на въздуха. Много често ми поставят въпроса в Димитровград хора. Тук въздуха не е на достатъчно добро ниво, не е качествен. Какво мислите вие да направите в тази посока? Другия въпрос е свързани с предстоящия сезон, горещ и идващите пожари, особено чувствителни за региона на Тополовград и Свиленград. Там техниката, която в момента имат, не е на високо ниво, не е качествена, т.е. тя е стара техника. Питахме хората, какво стана с техниката за гасене на пожари от въздуха. Отговорите са изключително трудни. Тук трябва да уточним, може би, извинявайте, че може би трябва да уточним, че все пак вие бяхте автор на тази програма за помощ при погасението на пожари от въздуха. Реално 2 концепции имаше, след като лидерът на една политическа партия обеща 800 милиона за закупуване, 800 милиона лева за закупуване на техника, която да гаси пожарите от въздуха. Парите ги няма, нито техниката има, но сметката има 2 концепции. Едната е моята и другата концепция, която е разработена от военно-въздушните сили през Министерството на отбраната. В интерес на истината, тъй като експертността ни е в една област, голяма част от тези концепции съвпадат. Тоест разбирането и моето, и на моите колеги от ВВС е едно и също. За съжаление, нито една от двете концепции не се реализира, нито пък скоро ще се реализира. Виждаме какво е отношението на управляващите до момента и в тази посока още не се мисли. Така че проблемите на хората от Хасковска област са такива, каквито са проблемите и на държавата. Те няма как да се различават и това, което те споделят е, че тези проблеми са причината да обезлюдява Хасковска област. Демографския срив от една страна и от втора страна, че младите хора заминават. Големият друг проблем, който ми споделят, особено хората от смесените райони, е натиска, който оказват местните управляващи. Между другото, те ги определят като феодали, местни феодали, които по един или друг начин оказват въздействие върху администрацията, в която работят. И ако човек не е достатъчно послушен, просто бива заменен с човек, който даже няма опит. Но това са фактите и тази промяна чука на вратата. И тази промяна може да дойде единствено само през Прогресивна България. Добре, споменахте вече, че вашия роден град е Свиленград. Как ви приемат там хората? Завишени ли са очакванията към вас? Приемат ли ви като човек, който ще помогне на родния си град, когато бъде в управлението на държавата? Не харесвам някой да ме определя като свой човек. Искрено искам да бъда свой човек и за Свиленград, и за Тополовград, и за Любимец, и за Хармали, Ивайловград, Димитровград, Хасково, Симеоновград, т.е. за цялата област. Като цяло моята визия е да работим да работя за развитието на държавата и разбира се в частност за Хасковска област. Да ме приемат за свой човек или близък с по-големи очаквания, да ви кажа честно, аз не искам да дам такива очаквания. Напротив, искам да има развитие на цялата област, във всяко едно отношение, а не конкретно само на една община. Да, всички общини имат нужда от финансиране, да, всички общини демонстрират така огромно желание да тръгнат да се развиват в една по-добра посока и да задържат младите хора. И Свиленград не прави изключение.
Надявам се обаче да не излъжа надеждите на нито една от общините, на никой от Хасковска област, а напротив това, което сме коментирали, вече съм поел няколко ангажимента с поставяне на въпроси. Тези въпроси да бъдат поставени на най-високо държавно ниво и да се търсят решения. Това е първата кампания, в която участвате. Чувствате ли се като новаци в политиката или вече така усещате потенциала, че кампанията ви ще бъде успешна? По един и друг начин участвам в политиката от 2017 година, след като приех да бъда главен секретар на президента Радев. Мнението, което имам от тогава до сега, че терена политически е изключително кален и няма начин, ако навлезеш в него, да не бъдеш опръскан с компромати, с неща, които действително не съществуват. Виждате тук нашите опоненти в Хасковска област как генерират снимки с изкуствен интелект, разпространяват ги, само и само да докажат техните грешни тези и да се опитат да манипулират българското общество. Хората от Хасковска област са интелигентни хора и те няма да повярват на тези манипулации. Дали сме новаци? Определено правим първи крачки в политиката вече на ниво партия, коалиция и парламентарни избори. Надявам се обаче с резултата да докажем, че не сме новаци на терена на политиката. Надявам се с действията, които ще предприемем веднага след влизането в парламента, да докажем, че не сме излъгали надеждите на българския народ, а самия проект Прогресивна България, скоро очаквам да бъде партия Прогресивна България учредена. Той не е проект, който е за 2 дни. Това е дългосрочен проект, който ще се реализира. Ние ще участваме във всички избори от тук нататък и се надяваме да постигнем един добър резултат, както на парламентарните, така и на следващите президентски, местни избори. Тоест, ние ще останем на политическата сцена дълго. От какво се оплакват хората най-вече? Както знаете, Прогресивна България така много агресивно представи програмата си в частта за икономическо развитие на страната. Използваме един епитет ускорено икономическо развитие на страната и това ускорено икономическо развитие не касае само една отделна област, а цяла България. Идеята е чрез инвестиции, чуждестранни и български, ние да възродим българската икономика, защото в момента вижте какво става в Хасково. Едни големи заводи от машиностроението изчезнаха. Химмаш се е свил, Млада гвардия се е свила или я няма вече. Имахме доста срещи с бизнеса и основно това, което поставях като въпрос към нас е да се отвори пазара на изток. Ходихме в конкретна фирма, която изнася в 30 страни на 4 континента. Чудесни менеджерски екип, чудесни хора работници, които успяват да оцелеят без да участват в обществени поръчки или където и да е. Но те поставят въпроса пазара на изток да се отвори. От пазара на изток може да се отвори единствено само при падане на санкциите, наложени от Европейския съюз на Русия, и България трябва да си гони собствения икономически интерес в тази посока. Ние трябва да мислим как да продължим нататък. Не е нормално в мой роден град от 5 завода, нито един вече да не работи, а основният поминък да бъде залите за хазарт или пък игралните зали. От една страна добре, чужденците идват, играят, оставят финансови средства, данъци се плащат. От друга страна, там отиват и българските деца. Хазартната зависимост е болест, която много трудно се изкоренява. А ние създаваме условия за такава болест да се разпространява сред нашето младо поколение. Трябва да мислиме наистина в посока икономика. Споменахте за проблемите с Капитан Андреев, с КПП. Дълги вериги от камиони и след тях остава огромна мръсотия. Да не кажа, че имаше и трагични случаи, загинали шофьори. Това не е нормално в една европейска държава, вход или изход към Европа, да се остава да работи в такова положение. Доколкото ми е известно, Капитан Андреев ще бъде разширявано. Ако се спомните, през 2023 година, по време на служебното правителство на Гълъб Донев, 2 ленти допълнително бяха отворени. Крайно недостатъчно е. КПП Капитан Андреево е може би най-голямото КПП в света. Моята информация е, че преди това най-голямото КПП е било между Мексико и Сан Диего и Мексико. Т.е. Мексико и САЩ.
Сега обаче имам чувство, че вече гоним първо място. КПП-то трябва да бъде разширено и трябва да се мисли в тази посока част по-скоро да се реализира. ЖП линии, КПП Лесово, между другото, също трябва да се мисли в тази посока. Свързването на КПП Лесово с магистрала Тракия или магистрала Марица. Има проекти, които бяха започнати по време на служебното правителство на Гълъб Донев. За съжаление не са мръднали крачка напред, а това е загуба за България. Единият проект беше за скоростна връзка между двата пункта. Точно така. Скоростна връзка няма проект, няма нищо. В нашата програма ние сме поели ангажимент такъв проект да бъде изработен и да бъде последствие реализиран. Много често хората ми питат: добре, вие обещавате, че ще направите това, това и това. Дайте срок, в какъв времеви интервал ще го реализирате. Много е трудно да кажем, че България ще бъде възродена за 800 дни. Ние не искаме да лъжим хората. Ние искаме да кажем действителността каквато е и да търсим решение за всеки един проблем по-отделно, но в реалистичен срок. Който и да обещае на Хасковли как ще реши проблемите им за една година, той просто лъже. Проблемите са толкова дълго време наслагвани и нерешавани, че няма как да бъдат решени за така в краткосрочен период. Ще отнеме доста време за да се решат тези проблеми. Връщането на икономиката, малките и големите общини ще върне младите хора. В момента малките общини обезлюдяват. За селата по същия начин. Поминъка там е земеделие и ако местните дерибеи са разрешили това земеделие да се реализира, има сериозни проблеми с разпределението на субсидии, има сериозни проблеми с завладяване на територии, за които се плащат субсидии, пасища, без на тях да има животни. И като попитам кой ги е наел, ми казват ми хора от София. Хора от София да не би да гледат животните си на паветата в София. Това са сериозни проблеми, това са течове на финансови средства, които по един или друг начин трябва да бъдат ограничени час по-скоро. Нашите усилия ще бъдат насочени първо към спиране на течовете от обществения ресурс, защото благодарение на този обществен ресурс съществува и олигархичната структура на управление на държавата ни. Нашето кредо е час по-скоро да спрем тези течове. Вярват ли хората, че наистина ще разградите олигархичния модел, а не просто едни хора да бъдат заменени с други? На 26 януари, в деня преди президента да излезе от президентската институция, говорихме надълго с него и моят въпрос беше по същия начин. Ние ще си спазим ли обещанията? Ако не си спазваме обещанията, да се седим в президентската институция и да не лъжим хората. Категоричният отговор беше да. Аз вярвам на Радев, затова съм и в неговия отбор и се надявам, че наистина ние ще предприемем стъпки първоначално, час по-скоро за ограничаване на корупцията и за демонтиране на модела на олигархията. Разглеждането от този модел, на олигархичния модел, няма да стане с участието на хора, участвали в сглобки и безпринципни коалиции, а ще стане с хора чисти, които са мотивирани да го направят. Такива хора има в прогресивна България и възстановяването на нашата икономика чрез нашата програма може да стане единствено и само ако на 19 април се гласува с бюлетина 21 за прогресивна България. Всичко останало ще бъде подмяна, а не промяна.